Разрушената връзка в любовен аспект не трябва да продължава да съществува по начина, по който хората разбират, че трябва да имат взаимоотношения като любовници или като съпруг и съпруга. Но в никакъв случай не смятам, че когато двама души са били крайно интимни и от тях е произлязъл човек, дете, трябва да поддържат лоши отношения. Това е отвратително. Не съм си представила, че може да обичаш някой толкова силно и да го направиш част от себе си, да го допуснеш до най-интимните кътчета, както на душата си, така и на тялото си. И вашата любов да се материализира 50 на 50 в жив човек и вие да си говорите грубости. За мен това е ужасно. Но и не бива да съществува, ако те не се разбират. В смисъл да останат заедно в името на детето. Това е ужасно. Дали вторите родители или първите родители заслужават повече, зависи от тях самите. Самата роля на родител е изключително важна и това дали ще бъдеш добър родител не те прави само това, че си създал един човек. Правите отношението му към него, говорим за детето, отношението ти към детето, начина по който му помагаш да извърви пътя си и да порасне, това всъщност изобщо може да не е твой биологичен родител. И по-добър е този, който присъства активно в живота ти, разбирате, когато дотрябва да бъде до теб. Това те прави добър. Дали е първия или е втория, не се знае. Който по-добре изиграе тая роля. Винаги ми е било трудно, когато приключвам една връзка, особено когато връзката е била прикрепена с наличието на дете. Тоест, няма как да не ми е било трудно. Аз отговорих и преди малко за това, че когато съм била интимна с някой, от нашата любов се е родило дете, този човек остава мой любим до края на живота ми. И аз винаги съм насреща, както на първия си, така и на втория си приятел, защото никога не съм се омъжвала официално. И много обичам да се шегувам с това и не позволявам никой да ме нарича госпожа, ами госпожица, нищо, че съм майка на 3 деца. Това е моето право да ме наричат госпожица за това, че не съм се омъжила. Това са хора, които могат да разчитат на мен във всеки един момент. Разбира се, това изключва секс и интимни взаимоотношения. След като веднъж сме приключили, трудно вярвам в това, че една любов може да бъде възродена. Скептично съм настроена към това. Смятам, че любовта... Защото аз си тръгвам тогава, когато тя е изцедена до края. Разбираш ли? И ако ти ме изцедиш до край, не виждам какво би могъл да направиш, за да ме върнеш обратно. Трябва ти да се възродиш. До сега мъжете, с които съм била, не са израствали повече от това, което са били, докато сме били заедно. Така че няма как да се върна назад. Но когато съм си тръгвала от тях, ужасно много ме е боляло, защото както всяка жена, така и аз си града въздушни кули и често пъти се налага да обичам образ, който е проекция, а не е реалния образ на мъжа, в който съм влюбена. Това е голям проблем на повечето жени. Но няма как. Романтична ми е душата, романтично ми е съзнанието. Жена съм все пак. Колкото и някой да ме наричат, че съм мъж, съм жена. Боляло ме. За първия много ме болеше. Мисля, че около 2 години. Даже приятелите се шегуваха с мен и казваха, в индийските филми няма такава драма, каквато има при теб. Нали, страдах жестоко. Защото ми се разби първата и огромна мечта да имам 3 деца от един мъж. Случи ми се да имам 3 от 3. Не се отказах. Това показва, че съм човек, който не спира пред нищо. Аз винаги съм искала да имам 3 деца и това, че първия не пожела да го направим заедно, не ме отказва от мечтата ми. Аз съм майка на 3 прекрасни момчета. Искаше ми се момиче, ама сега мал шанс. Тръгвала съм си с много болка, защото съм се привързвала както към човека, така и към дома, така и към всичко, защото когато се събирам да живея с един мъж, изграждам всичко до последния детайл, така че всички вътре да чувстваме уют в дома. Дома ни да бъде дом, не просто място, на което преспиваме. Града натрупвам спомени, магнити по хладилника, снимки по стената. Няма как да не си тръгна с болка, защото когато си тръгвам, аз не разрушавам домовете, от които си тръгвам. Тръгвам си само с дрехите си. Всичко, което съм оставила в този дом като материално
нещо от мен и като емоционално го оставам там. Боляло ме, но именно за това, че никога не съм се отказвала да ги обичам и след това, като хора, като татковци на моите деца, пък и те не са направили нищо, с което да предизвикат омразата ми. Успявам да го преодолея, защото в края на краищата остава доброто, не лошото. Много трудно. С първия си приятел, от който се роди големия ми син Георги, той имаше дъщеричка. Тогава, когато се роди моето момченце, тя беше на 4 години, но майка й предпочете да не бъде част от нашето семейство, така че не се чувствах обременена от това да се грижа за друго дете. Защото когато друго дете влезе в дома ти и то не е твое собствено, ти носиш, мисля, много по-голяма отговорност, отколкото към собственото ти. И трябва да си изключително внимателен и деликатен, да не го нарани, защото не знаеш, то като се върне при другия родител, какво ще каже и какви проблеми ще предизвика това взаимоотношението между вече разделените родители, за които ти можеш да си пирона в ковчега, то да престане да вижда, мъжа да престане да вижда детето от предния си брак, да почнат едни жестоки обвинения. Сложно. Тогава не ме обремениха. Във втората ми връзка, приятела ми имаше пак дете от предната си жена. Всъщност моите мъже и първия и втория също имат по 3 деца от 3 жени. Само че в очите на обществото аз съм пропаднала. Не, те някак си за мъжете е позволено, пък за жените не е. И аз отказвам да се съглася с това, че живеем в мъжки свят и на тях им е позволено всичко. Абсолютно против съм тия неща, защото първо вършим много мъжка работа. Второ, не виждам с какво се отличаваме ние жените от мъжете. Даже мисля, че ги изпреварваме, така че що този свят да не е женски, при все, че вършим много повече работа. Мисля, че е време матриархата да се завърне. Да се връщам за децата от предните бракове. Трудно е, защото децата изпитват ревност към новия партньор на родителя си. И на подсъзнателно ниво никой не може да ги съди за това. Те правят едни особени неща, които предизвикват скандали в новото семейство. И се започват едни обвинения и нападки. Да, предпочитала съм вътре в себе си да няма други деца преди мен, но няма как. Имало ги. Самата аз съм създавала проблеми. Давам си сметка към днешна дата, че съм казала неща, които не бих казала за моите деца. Твоето дете е лигаво или нещо от сорта. Правила съм го, не го правя сега, защото за щастие третия ми приятел няма никакви деца от никой преди това. Но той търпи последствията, които аз съм носила и затова разбирам го, но вече съм пък и много пораснала. Тази година ще стана 40 години и смея да твърда, че човек, ако върви правилно, извървява правилно житейския си път, би трябвало да се развива и би трябвало възрастта да му носи мъдрост. Мъдрост такава, че да си даде сметка, че за онова, за което аз съм се ядосвала на 30, днес не би трябвало да се ядосвам. Така че, ако днес имах дете от преден брак на моя партньор, бих била по-толерантна. Но това е израстване с годините. Като цяло трудно се понасят децата от предните бракове. Не, че са лоши. Това е положението. Смятам, че личните ми избори вредят на децата ми. Няма как да не вредят, защото няма дете, което да не иска да живее с двамата си родители, особено ако те са били такива, че не са ги били, не са им се карали. Конфликтите и проблемите, заради които аз съм си тръгнала от предните си 2 връзки, са абсолютно лични и съм постъпвала абсолютно егоистично. Не съм се съобразявала с това дали децата ми ще бъдат нещастни, разделяйки ги от бащите им. Знаех, че ще бъдат нещастни, ако живеят в среда, в която липсва любов. Така съм си мислила, не съм била сигурна в това. Но те не са го разбрали. Те са твърде малки, за да разберат, че в тази среда липсва любов. Те са твърде малки, за да разберат, че мама и тати вечер, като си легнат, не правят любов. Нещо изключително важно за едно семейство. Те са твърде малки, за да разберат, че една жена, когато не се чувства обичана и пожелана, тя е изнервена. Тя започва да създава проблеми на мъжа си. Това рефлектира и се връща обратно като бумеранг. И се създава една атмосфера на напрежение, която не само секста стои в основата на тези взаимоотношения, ще разкаже и други неща. Което напряга обстановката и той идва при теб и ти казва: бе, мамо, айде да направим еди какво си, да ритаме топка, или казвам да ритаме топка, защото имам само момчета. Или да рисуваме нещо с големия ми син, често го правехме.
това, което се е случило в чисто личен план, в родителската спална, ме е накарало към днешна дата, към онзи момент, в който сина ми ме е помолил да си играем, изнервена и аз му казвам, още ме сега, сещаш ли се? Те няма как да ги разберат. Така че личните ми избори сигурно са наранили децата ми. Аз ги питала съм големия ми син, как би се чувствал, ако бяхме сега с баща ти? Той вече на 15, така, супер, щеше да е много готин, защото татко му е много готин, татко му е страхотен пич, татко му ми е най-добрият приятел от мъжки род към днешна дата. Това е човек, на който мога да позвъна по всяко време на денонощие, той да се отзове за какъвто и да е проблем, да му звънна, да му се оплача, да ме разбере, да каже мъжката гледна точка, да каже, не си права ти. Опитай се да разбереш човека до теб, афектирана си от еди какво си. Чисто мъжката гледна точка, той е по-голям от мен с 3 години и много ми помага. Също той може да разчита на мен. Така че сина ни, когато вижда тези наши взаимоотношения, той си казва, щеше да е много готино да живеем заедно, нямаше да се карате. Но той не знае онова, което ни е разделило, че може би щеше да докара такъв разрив в взаимоотношенията ни, че да има изключително трудна и гнусна среда, за която казах преди малко. Второто ми момченце също не е окей. Той също иска татко си до себе си, защото татко му е готин, широко скроен, интелигентен, добър към него. Защо не е към мен? И тъй като аз не мога да бъда щастлива на личностна основа с тях, се опитвам да ги запазя като мои добри приятели, за да могат поне така децата ми да разберат, че имат бащи до себе си и то добри бащи. Мъчно ми е, че ми се е стекал живота така. Не ми се е искало да бъде така. Но от друга страна съм доволна, че съм направила тези избори, защото аз не бих била ако живеех нещастна, потисната, неразбрана, обременена и сигурно не бих била толкова толерантна майка, каквато съм сега. И казвам, че ако и третия ми мъж ми отнеме чувството на радост и усмивката в очите ми, аз ще тръгна и оттам. Но мисля, че няма да има четвърти и това идва от възрастта. От мъдростта на годините, за която говорихме. Струва ми се, че ако не съм успяла 3 пъти, не знам какво трябва да ми се случи, за да успея. А не съм човек, който се води от материалното. Не, защото има със сигурност по-богати от мъжете, с които съм била и то доста. Даже третия ми мъж не е толкова богат, колкото втория. Така че това е достатъчно показателно, че аз не правя избори, водейки се от материалното и от това какво може да ми осигури един мъж, въпреки че е много важно една жена да се чувства финансово стабилна. Влади много трудно се справя с двете ми деца. Изключително трудно. Това е мъж, който е живял сам до 36 години. Един е на майка си и на баща си. Не е имало други бракове преди мен, смисъл други такива връзки, от които да има дете. И това, че избра мен с 2 деца от 2 мъже, при изключително морални родители. Родителите му са лекари по образование. Майка му е доста успяла в областта, в която се изявява. Тя е с 3 специалности. Не знам дали разбирате какво значи това за лекар. С един брак и морала ѝ е коренно различен от моя. Възпитавала е сина си в нормално, тя го гледала. Той би трябвало да е същия като нея. И той е същия като нея в много аспекти житейски. Но когато направи избора да бъде с мен, с 2 деца от 2 мъже, при това възпитание, това беше чиста проба доказателство, че ме обича. Как децата те наричат другите тата? Децата ми от съвсем малки са възпитани да се обръщат към хората по начина, по който те присъстват в живота им. Леля им е Леля, защото е сестра на таткото. Чичото е Чичо, защото е баща на таткото. Моите 3 братя, аз имам също 3 братя от различни майки и бащи. При мен е страшен мармалат. И се обръщат към всеки с името, който е извън роднинската си връзка. Разбираш, към никой не се обръщат с тати. Тати си е тати, Влади си е Влади, Тони си е Тони, Иван си е Иван. Всеки си се обръща към човека. Не е важно обращението, важно е чувствата, които изпитва и желанието за това да прекараш време с човека до себе си. Ако те се умеят да накарат синовете ми да бъдат техни приятели, нали тези, които не са им бащи, супер.
стана много объркано, но хората трябва да се вземат ли с химикалка да записват. Може да направим една хронология. Георги е от Иван, Марк е от Антон, Алекс е от Владимир. Да се знае. Да се запише кой. Заедно ли прекарвате празници? Тоест всички заедно? Какво имаш предвид? Всички татковци, майки, Няма как това да стане. Значи не сме дорасли толкова много, но съм била на почивка с аз, Влади, нашето дете. Не, всъщност бях бременна. Жорко и Марк и Иван и неговата настояща жена, от която има дете. Сме били заедно на почивка. Иван може. При Тони нещата са малко по-различни. Сега ти представяш ли се съберем, аз ти казах от първия мъж, имам едно дете, той има 3 деца от 3 жени. Втория има 3 деца от 3 жени, аз имам 3 деца от 3 мъже. Само Влади е чист. Разбираш ли? Ти представяш ли си, ако се съберем, какво ще стане? Плюс това, жената преди мен, която беше на Антон предната преди мен, носи така страхотно негативно отношение към мен. Няма как да седнем на една маса. Но аз мога да седна с всички на една маса. Няма никакъв проблем. А на личните празници на децата? На личните празници на децата, Георги и Александър, първия и третия, няма проблем да се събираме. С Антон нещата са по-особени. Няма как да присъстваме на празника на Марк, аз и Влади, Тони и неговата настояща жена, от която има момиченце, защото има основателна причина за това. Аз изневерих на Антон с Влади и тук вече става въпрос за его и наранена душевност. Няма как да го преглътне. Не е имало пауза от разделата ми с Антон и появата на трети мъж, както е при него. Макар че може и при него да е така. Въпросът е как си изиграл картите. При мен нещата са ясни и конкретни. Тая маса е кафява от дърво и това е тая маса. Аз не мога ти кажа, че е бяла и е пластмаса, защото не е. Така че няма как да седнем на една маса, че Марк го приема, добре му е. По едно време, защото аз не съм чак пак толкова освободена и толкова незаядлива, колкото изглеждам. Викам сега, те ще му направят рожден ден, да, и аз да измисля да му направя един рожден ден, да си премерим, се сещаш кой по-голям. Но бързо ми дойде ума и си казах, това вреди на детето. Нека си има един рожден ден. Тази година го направи Тони, миналата също го направи Тони, с по-добри възможности от мен може да предложи по-добър празник на детето. Повече роднини има от към негова страна, братовчеди, на неговата възраст и Марк ще се чувства по-щастлив. Никога не бих отнела щастието на детето и възможността да се чувства добре, за да си начешем егото. Абсурд. Така че за сега това е положението. Мисля, че Влади ревнува и от двамата. Има обяснение за това. Пак казвам, на хората в страната, в която живеем, тази географски ширини, е много трудно да разберат жени като мен, които не могат да мразят мъжете, с които са били. Не мога да ги мразя. Как аз имам това? Ако мразя мъжете, с които съм била, значи мразя и децата си. Половината от децата си трябва да ги мразя. Защото това е половината от този мъж, разбираш ли? На него му е трудно да го асимилира това. И това, което аз му казвам винаги е, че го обичам и че няма от какво да се притеснявам, защото аз не се връщам назад. И тези взаимоотношения не означават свалка. Някой дали ги е обиждал децата ми? Някой да, много хора обиждат децата ми. На първо място това, че съм чалгаджийка. Майка ти е чалгаджийка, чалгаджийките или пък певиците имат лоша репутация. Една птичка пролет не прави, 10 също, ако имаме голям рояк от птици. Така че аз съм човек с лоша репутация на лека жена, на аморална жена. И е нормално обществото да обижда децата ми и да ги сочат с пръсти и да кажат майка ти е такава или онакава. Децата ми знаят много добре каква съм. Те са ме видяли как уча, как домакинствам, как спа по 4 часа след работа, за да мога да стана и да бъда майка. И на подсъзнателно ниво разбират колко много давам и колко много правя. Когато станат големи, съвсем ще го разберат.
Трудно им е да се справят с общественото мнение, защото те нямат моят житейски опит и моето разбиране. Всъщност тук е момента да кажа, че аз имам една прекрасна майка, която е на 70 години и винаги много казвам много хубави думи за нея в интервютата, когато ме ядоса, никой не иска да чуе това, което аз казвам на моята майка. Даже се чуда как го преглъща. Често пъти ми казва, по-добре да ме удариш, отколкото да чуя тия думи, които кажеш, но аз съм много емоционална и много бързо се паля. И когато съм ядосана, нещата, които излизат от устата ми са страшни. Това е нещо, което много бих искала да променя, но много ми е трудно, разбираш ли? И може би затова не съм умряла от рак на 40 години, от инфаркт или от инсулт, защото изкарвам всичко извън себе си, гнева е навън. Много наранявам хората и аз им се извинявам и дълбоко съжалявам. Та за моята майка, тя ме е научила да бъда такава. Широко скроена, разбираща. Винаги ми е казвала една много тривиална българска поговорка: по-добре на хората в устата, отколкото на хората в краката. Научена съм от нея така, защото тя живее в едно друго време, когато като си дете на разведени родителите сочат с пръст. В едно по-старо време разведените са ги карали в Белене и въобще страшно е било, много. Та майка ми в ролята си на много красива жена, след втория си път, тя е вдовица първия път, втория път е с баща ми и се развежда. И беше много, тя продължава да е много весел и позитивен човек. Винаги около нея компания, винаги е била ухажвана много, от много мъже, защото е била много красива. И тя е била, се държала супер свободно с тези мъже пред очите на хората, но си лягаше сама. Разбираш ли? Но в очите на хората тя излиза оная жена с главно К, да не продължавам нататък. Тя не е страдала от това, аз страдах. Тя ме научи как да не страдам. После това се стовари на моята глава, нали? Коя съм аз, фолк певица, така ли? Която има 3 деца от 3 мъже. Ужас, резил страшен. Как живея? Никой от тези хора, които казват, че аз съм пропаднала, долна, циганка, думата с К главно, каква ли не ме наричаха. Тези хора не могат да ме засегнат, защото, както мама ме научи, те не са дошли да ми сложат хляб на масата. Хляба на масата съм си го изкарала с труд аз. Те не знаят, като когато си затворя вратата, те не знаят аз как живея, не знаят с кой си лягам и могат само да гадаят. Ако обществото вярва на такива гадатели, супер, значи сме много наивни. Това учи и моите си деца и съм му казала на Жоро, понеже вече е възраст 15 годишна, и му казвам, ако някога те напсуват на майка или те обидят мен в твое присъствие, много ти се моля, не реагирай по никакъв начин, защото не защитаваш ничия чест. Ти не можеш да защитиш нещо, което не е накърнено. Аз имам чест и някой, който е казал нещо, не може да ме нарани. Разбираш ли? Този страхливец да дойде в очите ми, да ми каже каквото има да ми казва и да го обсъдим, да извади аргументи и доводи за думите, които ми отправя към мен и се разберем така ли или не е така. Ама няма толкова смели хора, разбираш, те си плюят по жълтите вестници, плюят си по разни медии, плюят си троловете. Това е положението. И викам, не го прави, защото няма да защитиш честа ми, а ще направиш така, че някой идиот да ти чупи главата. Или да те усъкати. Знаеш колко хиляди такива истории. Има ли да те нъргат с нож, ако щеш. Става, обръщай си и заминавай, не бъди роб на тия неща. Той се справя отлично, макар че аз имам уважението на доста влиятелни хора в нашето общество, на хора на изкуството, на хора, които са от потекло оставило много сериозен отпечатък в развитието и в културата на нацията ни. Това са хора, които са показали уважението си към мен и той пред моите деца, което е много по-достолепно и много по-водещо в поведението на децата ми относно това, когато ме обиждат и когато ме хвалят. Така че до тук съм успяла. Първият ми син, големия и средния, който още не е отишъл в училище и не е попаднал на място, на което ще бъде нападнат заради майка си един ден, но се справят децата отлично. Да, отвратителна съм. Не позволявам на мъжете, които не са татковци на децата ми, да взимат решение относно тяхното възпитание, без значение, че живеят с мен. Не мисля, че биха могли. Няма как да накараш чуж човек да бъде баща на детето ти. Освен това, аз пак дебело подчертавам. Бащите на първото и на второто ми дете са отлични татковци. Присъстват малко, според мен, в живота на децата си. Бих искала повече да е. Хем да ми помогнат на мен да имам малко лично пространство. Хем това са момчета, те имат нужда от мъж, разбираш ли?
аз правя каквото правя, ама не мога. Сега, окей, мога да липа и плочки, мога да завинтвам и винтове и тюбели, и да разглабям гардероби, мога да правя всичко. Но не мисля, че е моя работа да ги уча. Аз ще ги превърна в... ще остава някакъв женски отпечатък в тях, което е отвратително. Утре няма да им е добре, когато имат жена до себе си. Това женското от мен ще надделява над мъжкото по природа и жените им няма да бъдат окей с това. Те ще имат мама това, мама онова. Не искам. Нека да имат мъж за пример. Затова искам бащите им по-често да присъстват в живота им. На Тони не съм позволявала да взима отношение във възпитанието на Георги. На Влади не позволявам да взима отношение във възпитанието и на Георги, и на Марк. Съжалявам. Всъщност не съжалявам. Така го намирам за правилно. Освен това, аз съм се събрала. Те са избрали мен, не децата ми. Нямат работа с децата ми, разбираш ли? Те трябва да се грижат за мен. И на всеки мъж казвам. И ще го подчертавам дебело. Добрият съпруг и добрият баща е този, който прави майката щастлива. Защото, нали всички казват, важни са първите 7 години. Не, аз ще кажа, важни са първите 15 години. После децата имат нужда от добър ментор и след това живота си ги поема и върват нататък. До 15 години, ако майката не е окей, и детето не е окей. Така че добрият мъж у дома е този, който кара жената се усмихне. Защото жената като се усмихне, ще ти изготви, ще ти изчисти, ще те прегърне, ще те целуне, ще ти остави свободно време да прекараш с сина си. Няма да вика, аз съм си изкривила цял ден от работа, ти ще ходиш да караш лодка или ще ходиш да караш еди какво си. Да, ама жената, която се чувства окей, ще каже, върви бе, и то върви с сина ти. Нали? Затова до 15 години мъжа, който избира да има семейство и деца, трябва да се грижи много за половинката си, за да бъде тя пълноценна майка. Пълноценната майка създава условия за добро бащинство. Щастието е относително понятие и всеки го разбира по много различен начин. За мен лично щастие е тогава, когато се чувствам свободна, обичана, разбрана. И ако говорим за щастие във връзката, казано простичко, свободна във връзката си. Тоест, на мен ми е много чуждо и грозно това, когато някой в една двойка казва на другия, аз ти давам свобода. И винаги питам, как можеш да ми дадеш нещо, което е лично мое. Не можеш, то си е мое. Свободата е мое изконно право и ти не можеш да ми го отнемеш по никакъв начин. Щастие е тогава, когато човека до мен ме дърпа нагоре. Човека до мен, ако не може да ме дръпне нагоре, да не ми пречи сама да върва нагоре, защото всеки човек си има различен потенциал. За мен щастие включва и това да се развиваш интелектуално, физически, духовно. Всичко това. Да остане свободно време да прегърна децата си, да имам време да ги слушам какви са им проблемите. Ако щеш да имам време да им ударя по един шамар, това пак е време. Значи съм имала време да си говоря с тях или време, в което съм прекарала с тях, за да ме ядосат. Не бих си ударила децата, защото са ми отнели времето за почивка, примерно. Но ако не се разбираме, ще се скараме със сигурност. Това е щастие. Здраве, любов, разбиране и израстване. Нямам ли ги?